Днес ние ще говорим. Днес казваме. Ние, недоволните, движим времето напред. Ние променяме. В борбата си срещу неморалното, цинично и безотговорно правителство начело с Пламен Орешарски, ние се обединяваме против репресията на наши колеги от цялата страна. В този момент много от тях са подложени на психологически натиск и заплахи. Всеки, който ни подкрепя, подкрепя една борба за бъдеще и за достоинство. Ние променяме, но и всички вие можете да променяте. Не казвайте, утре ще почнем голямото, днес да печелим пари за прехраната. Не казвайте, утре ще бъдем честни, днес тихичко ще се проврем. Носете си новите дрехи, момчета. Ходейки, падаме. Сънувайки, мрем. Мисля, че това беше изявлението. Ще има ли някакъв перформанс? Предсвечение ще разберем. Ние, доколкото